Здравейте хора, аз съм Фарданка, днес ще ви покажа какво ми се падна от Legendary честа и нещо друго. Първо, от Legendary честа ми се падна Lumberjack. Първо отначално го мислех за супер смотано, защото много исках Lava Hound. Въпреки че повечето хора го смятам за много тъпа легендарка. След това стигнах ужасно много трофеи. 3211, почти рекорда ми 218. Така. Сега ще направим целият Crown Chest. Между другото малко съм болен, затова така говоря. Сега ще отворим и това. И ще правим батали. Със сигурност сега ще загубим. Така че да пуснем малко звук. Така. О, пусна миньони, добре. И аз пускам миньони, моите са на 10 лева дори. Ще пуснем един майнер. И Lumberjack. Имаме и зап. Идеално. Идеално миньоните се набиха доста демидж. Дори почти унищожиха кулата. Ама все пак. Лошо, това беше много лошо. Айде принцесата да се набие кулата, а тук да се разправяме с барбераните. Добре, разрушили кулата, но и ние ще разрушим кулата с майнера. Ето. Готово. Сега. Така. Ще оставим скелета на армия, защото почти ще няма да набие. Ето. 200 демидж. Голем пускаме. И тук Baby Dragon. Но това беше грешка. Сега какво ще стане? Така. Добре. Никакъв проблем. Сега зная, че той има Fireball. И няма как да спра с неговата скелета на арми, така че... Добре, това е още по-лошо. Пускаме майнер. Грешка беше това. Сега ще пусне Fireball. Да, ето го. Добре. Добре играе, наистина. Тук пускаме един драгън. За да ни убие. За да убие по-скоро не миньоните. Тук е един инферно драгън. Вече ми писна. Искам да спечеля. Зап. Но пък той... Давай инферно, давай инферно. Браво на инферното. Това беше неговия край. Добре игра. Но спечелихме. Направи си новия трофи рекорд. Мисля да изигра още една игра. И скоро може да направя нов епизод на Hearthstone, с който играя с Катун, защото си направих един много хубав Катун дек. Така. Сега да говорим за Clash Royale. Така. Да започнем батъла. Good luck, казва. Добре. Не знам с какво да започнем. Добре, той започва вече.
Веднага контрим принцесата. Смисъл да няма нужда да го контрим, защото той ще дигне най-много 200 демидж. Или 250, не знам. Или пък 300. Наби точно 300 демидж на втори левел. ПК. Supercell направиха много лошо, че ПК-то вече само за 1 секунда се слага. Тоест deploy time. Е само 1 секунда. Това много ме дразни. Ах. Тук ще загубим. Тук не е писано, че ще загубим. Не, изобщо не е писано. Сега изчакваме просто този да си хвърли първия удар. Принцеса. Лошо. Не, нищо ПК-то умря, така че. Сега да пробваме с Ламбърджак. Имаме зап. Хайде, Ламбърджак, стикай. Браво. Опа, това беше грешка. Ужасна грешка. Ужас. Направих най-голямата си грешка. Все пак, Ламбърджак си наби доста демидж. Трябва ми много елексир. А той идва след 2 секунди. Ето дойде. Бързо. Той почва много яко да спаунва миньони. Но пък аз ПК-то го убих. Така че не ми пука много. Второ ПК. Това е лошо. Пускаме голем, за да ПК-то да не набие нищо. Лошото е, че принцесата цепи кулата. Не цепи кулата, добре. Сега има мизерен шанс. Наистина мизерен. Добре, ето това е шанса, единствения шанс. Което нещо може да направим. И да. Успяхме. Не успяхме. Ето, успяхме. На косъм бехме. Добре. 50. Но беше кулатна. Добре, вече още един нов трофи рекорд. Едва го направихме, но пак, все пак. 2 на 1, 1 на 0. Така. Този дек явно е много хубав. Знам, че е хубав. Стигнах много трофеи с него. Само с него играя. Ето, както виждате. Само не го, ако имате същите карти, не го използвате за турнири, защото не работи толкова. Добре. Така, това беше от мен. Fire Naga. Надо ключето да ви е харесало. Чао, чао.